Здравейте хора, аз съм Лудия Геймър и това е Clash of Clans епизод 1. От много време не съм снимал на нея и още когато бях Лудия Pro, тогава още съм снимал на нея. Надявам се да сте харесали клиповете ми на Лудия Pro. Това е моя нов канал. И в момента съм в един клан България, Велико, който си е супер. Понякога всички сме колидери, нали? Няма вера. Така, да пишеме да ви кажат хит. Кажете за хит. Така. Сега. Виждате, аз не събирам за билдъри и се отказвам в лабораторията, която ми е готова след 5 минутки. Ето, плана ми каза как. Така, плана ми даде тези мажорници. Той се пише ноте, но той се, иначе има как сте добре. Добре. Линк ето го. Чакайте сега да намеря как ето го, аз се казвам Пламен Меноте. Меноте. Така. В момента сме тъпа 6. Лабораторията ми е готова след 3 минутки. И да. Така. Не искам да атакувам, защото си правя още уизарди и едно гоблинче. Така. Сега да се обереме тези дървета. Имам само един билдър, защото се обезвам лабораторията, както видяхте. И Пламен е тази лига. Аз много се... просто много яка лига и така. Той може да Валкирия и най-новото му е дракони. Има първо ниво и ето вижте го. Всички сме по-лидери, само че Пламен не им е направил както трябва. И виждате го, силен. Виждате го, силен. Много ме кефи. Ето това. Това клан Кастъл е много як. Те елексир колектори и аз събирам вече да се ги апгрейдвам. Канала ми
Така, а уизардите съм четвърто. Виждате го, доста силен. Кефи му още ето това, че той си го апгрейдва за 10 ниво това. Морталите, всеки един мортал му е четвърто. И лабораторията е 6-то. Само не знам, мога ли да отключа още една лаборатория? Аз съм Пламен BG Games. Чакайте малко. Така. Така, значи той си е имал канал. Ето виждате го, той е страшно силен. Билдарите не знам колко са, но чакайте да ги преброя. 1, 2. Първо място излиза. Окей. Може да любим. Така да оберем всичките. Оп. И лабораторията ми е готова. Така. Виждате, сега ще събирам за ето тея. Защото те са най-ефтините. Всъщност тези бомбери са най-ефтини, но искам да си апдейтна гигантите. Глава на един крапияр от Майнкрафт. Това мисля да е за клипа, хора. Надявам се да ви е хареса. Всъщност, знаете ли какво? Това ми е готово след 30 секунди и ще атакувам. И се надявам да спечеля 3 звезди и от всички бушове. Раз, нито един диамант. Да разпечелих 5, ама. Добре, това ми е готово. И аре да атакуваме сега. Не. Много е трудно да намеря някой. Аз не намирам никой подходящ. О, този е супер. Ой! Какво правиш, бе? Алеле! Братчето ми ме бие. Ей! Какво правиш, бе? Алеле! Къде тръгваш?
Така ще оставя да гледате. Така, това беше всичко от мен, хора. Надявам се клипът ви е харесал. Коментирайте, харесайте, абонирайте се за мене и чао!